Здравей! Ако си започнала да работиш отскоро или пък работиш вече от известно време за компания Тянде, но не успяваш да постигнеш желаните от теб резултати, ами знай, че ти най-вероятно попадна на точното видео. Аз съм Петър Вълчев от сайта мрежовmarketingmanager.com. От 2010 година съм в сферата на MLM и от 2014 помагам на мрежовици и на продавачи в сферата на директните продажби да стартират и да развият правилно своята дейност. Знам, ти вече от известно време си партнираш с компания Тянде, следваш вероятно стриктно съветите на твоя спонсор, научила си наизуст етикетите върху основните продукти и сигурно си закупила вече всички фирмени обучителни материали. Въпреки това обаче не си успяла да създадеш един стабилен поток от клиенти и консултанти. А онези, които решат да ти се доверят, често не се задържат за дълго. Защо се получава така? Предлагаш една широка гама от продукти с висок активен състав, които имат международни сертификати, така че от тази гледна точка всичко е перфектно, но въпреки това ти не виждаш резултати от бизнеса. Защо? Ами подготвих за теб една безплатна серия от видеоклипове, чрез които ще бръкна в хралупите с меда, за да ти стане напълно ясно защо въпреки, че следваш едно към едно съветите на спонсорите, на края на месеца, като махнеш разходите за продуктите, ти си на загуба. Ако имаш съмнение, нека ще го докажа. Изгледай първото безплатно видео и за 10 минути ще разбереш защо се случва този парадокс, защо много често точно човекът, който има най-много интерес ти да се развиеш, не ти го позволява, разбира се, неволно. Така че натисни върху линка тук долу, който ще намериш под това видео и изгледай цялото безплатно обучение. Във второто и в третото видео ще ти покажа кои са трите основни стълба, върху които трябва да изградиш един успешен MLM бизнес. Ще ти покажа конкретни примери, ще видиш как един мой клиент, който също като теб се занимава с мрежов маркетинг, успя да генерира 12 нови сътрудници само за 2 дни. И той успя да го направи, прилагайки една стратегия, която аз наричам маркетинг микс. Ще ти покажа също как да работиш като цяло в социалните мрежи, прилагайки маркетинга на привличане. Така че ако искаш да промениш напълно курса, по който е поел твоят Тянде бизнес, ако искаш да се чувстваш гордо от това, което вършиш и да вървиш с главата нагоре, ами натисни линка тук долу под видеото и остави свой имейл адрес. В рамките на няколко минути аз ще ти пратя линка към първото безплатно видео. До скоро!